обаче друга причина за посещението на нашия министър-председател в Вашингтон, там където го буквално привикаха в метрополията. Киро, махай се, бате, ти не си за България, ти си там за Америка. В момента Възраждане вече категорично се утвърди като първа политическа сила. Не просто се утвърди, напротив, нашият резултат в момента, поне към 1 май, този с който ние разполагаме, е 27%. Което означава, че ние имаме горе-долу два пъти повече, отколкото втората и третата сила, взети заедно след нас. Което, разбира се, няма как да не тревожи, няма как да не паникьосва господарите на България, защото за първи път от 32 години се задава реалната възможност България да се освободи от американското владичество. И тази реална възможност, уважаеми сънародници, е благодарение на вашата подкрепа, защото за последните 6 месеца Възраждане е израснало от една репресирана, натискана и тотално скривана политическа организация до първостепенна политическа сила. Само единствено благодарение на вас. От тази гледна точка искам да ви кажа, че протеста, който ние организираме сега в сряда от 18 часа пред Народното събрание, е изключително важен, защото не бива да подценяваме историческия момент. Очевидно е, че в ситуацията, която се случва буквално пред очите ни, в която икономическата война, която се води между Руската федерация от една страна и Европейския съюз и НАТО от другата страна, слава богу за сега само икономическа, да се надяваме, че няма да се превърне в класическа такава, води до големи загуби за двете страни. Големи загуби, които демаскират и разклащат българския колониален елит. Българския колониален елит, съставен от политическите фракции в парламента, да ги кажем кои са те, за да е ясно все пак на всички. Това са Продължаваме подмяната, БСП, Има такъв народ, Демократична Украина, ГЕРБ и ДПС, разбира се. Разбира се, извън парламента има още някои такива, които загряват и се опитват доста неуспешно, но все пак целта им е да откраднат още някакви проценти от заблудени български господаватели, като Майя Манолова, натовския генерал Стефан Янев и неговата партия Американски възход и така нататък и така нататък. Но цялото това в момента евроатлантическо и, разбирайте, американско политическо статукво е заплашено. Заплашено от политическа смърт. И това, което всъщност ще се случи, е, че на следващите избори Възраждане не просто ще бъде първа политическа сила, но и ще управлява самостоятелно държавата. От тази гледна точка не бива да ни очудва и днешната реплика, която беше изтървана от нашия президент. Всъщност, изтървана не е точно казано. Която беше целенасочено пусната от нашия президент. На въпрос какво мисли за пресрочни избори, българският президент Румен Радев каза следното. Готовниците с нов служебен кабинет и направили сме на нови избори. Аз мисля, че най-малкото в момента имаме полза от нови избори. Българите са изморени от избори. Това е крайна мярка, но над всичко трябва да бъде български интерес. Предсрочни избори в момента не са нужни. Предсрочните избори в момента няма да донесат полза на никого. Повтарям, днес българският президент Румен Радев каза, че предсрочните избори не са нужни. Впрочем, тази предателска позиция на Радев не е за първи път. Ако помните, през 2020 година, когато ние от Възраждане започнахме големите протести срещу правителство на Борисов и започнахме да го разклащаме, Румен Радев беше човека тогава, който протегна дружеска ръка на Бойко Борисов в тежкия за него момент и каза, че новите избори няма да са полезни за никого в момента и че протестите не водят до нищо добро, а трябва да има политически диалог. Разбира се, за благодарност, месец и половина по-късно българският министър-председател и неговите съдружници в главната прокуратура направиха така, че нахълтаха в офисите на българския президент, след което той рязко изведнъж смени позицията си и стигна до мнението, че всъщност протестите са нещо добро. Излезе навън, размаха им рука и каза мутри вън. Сега, както се казва, на чуж гръб и 100 тояги са малко, така че очевидно трябваше тоягите да заиграят и по гърба на Румен Радев, за да разбере той това, което ние българите отдавна знаем, че без борба няма победа. В конкретния случай обаче, както тогава, така и сега, Румен Радев отново за пореден път се демаскира като един от многото американски агенти за влияние в България. Само че Румен Радев няма да спаси Кирил Петков, нека да не забравяме, че той го назначи и го внедри в българската политика, в момента, в който излязат десетки хиляди българи на протест. Уважаеми сънародници, ние нямаме друг избор. Както виждате, в момента политическото статукво се окупава. Той има за цел да се задържи максимално дълго във властта, защото вижда, че с Възраждане идва и неговата политическа смърт. А оттам насетне, разбира се, ще се налага да отговаря пред българския закон, защото няма как да има Възраждане без възмездие. Просто няма как да стане. Ще се наложи да се отговаря за много тайни сделки, ще отворим архивите, ще се види кой какво на кого е плащал, ще се види кой какви ангажименти е поемал. Ще покажем всички договори, за да стане ясно какви всъщност заробващи договори е подписвала българската държава от наше име
със съдействието на българския компрадорски, предателски, отцерогателски и майкопродавски елит. За да стане всичко това нещо обаче, трябва да има нови избори. За да има нови избори, трябва да има протести, защото иначе няма как да се случи. Виждате, че в момента цените на всичко в България растат. Растат цените на енергоносителите. Сега тази седмица най-вероятно руснаците ще спрат търговията с енергоносители, най-вече разберете петрол, но и не само. И най-вероятно газта и всичко останало, което изпращат като суровини за Европа, защото те няма да допуснат да им се наложи поредното ембарго. Този път ще изпреварят ситуацията. Така поне са правили до сега. Вероятно и така сега ще постъпят. В тази ситуация ни очаква цена на бензина, която ще достигне нива от 5-6 лева литър. Говорим за масовия бензин. Може да се представите колко ще струва по-скъпия. Може да се представите колко ще струва дизела с 1 лев повече. Може да се представите колко ще струва примерно пропан бутана. Може да прави към около 3-3 нещо. А реално погледнато това не е нещо, което можем да предвидим, че би могло да се случи. Това е нещо, което ще се случи. То вече се случва, само за последната седмица цената на бензина скочи с 10 стотинки. И тя ще продължава да расте. Въпросът е до кога ще търпим ние обаче. Защото с цената на скока на бензина скача и цената на всичко останало, което можем да се сетим. Да не говорим за това, че е твърде вероятно в един момент да скочи и цената на тока. Тя вече и без това е в космоса по отношение на енергийните доставки за индустриалните потребители. Но какво ще се случи, ако скочи и за битовите потребители? Същевременно инфлацията в страната, която по официални данни в момента доближава някъде от порядъка на 20%, най-вероятно ще се утруи и ще стигне 60-70%. Това вече е галопираща инфлация. Когато цената на хляба стане 2 лева, всъщност той вече е 2 лева в София, даже 2,20, но когато стане толкова в малките села и в населените места извън столицата, а в столица стане 3,50, тогава вече нещата ще станат съвсем различни. Управляващия американски елит в България ни тласка към саморазрушение, разбирате ли? Даже между другото имаше наскоро, буквално преди ден излезе една ужасяваща реч на един унгарски евродепутат, който казва към българското правителство: ако ви искате да разрушавате вашата страна, не дейте да разрушавате поне нашия континент и не дейте да разрушавате Европа, защото със своите действия вие на практика правите точно това. Крайно време България да се управлява от българи, уважаеми сънародници. Ако искаме да го получим това, защото няма как да стане, ако ние самите не го поискаме, трябва да излезем и да се борим, трябва да излезем и да се бием дори за това. Затова ви призовавам на 11 май от 18 часа, сряда, в други ден, пред парламента, елате, аз ще бъда там. И няма да съм сам, ще бъда заедно с моите съмишленици от Възраждане. Ние сме избрали своя път. Нашия път е пътя напред, пътя на борбата за победа, пътя на преосноваването на българската държава. Ако и вие като нас мислите, че България има нужда от преосноваване, ако и вие като нас имате същите виждания, че България има нужда от Възраждане, елате да се борим заедно, за да живее България.